Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 86 я псалм. Господи, приклони ухото си, послушай ме, защото съм сиромах и немощен. Опази душата ми, защото съм посветен. Ти, Боже мой, спаси слугата си, който уповава на Теб. Смири се над мен, Господи, защото към Теб викам цял ден. Развесели душата на слугата си, защото към Теб, Господи, издигам душата си. Защото ти, Господи, си благ и готов да прощаваш. И много милостив към всички, които те призовават. Послушай, Господи, молитвата ми и внимавай в гласа на молбите ми. В деня на неволята си ще, пре... призова теб, защото ще ме послушаш. Между боговете няма подобен на теб, Господи, и нито има дела подобни на твоите. Всички народи, които си създал, ще дойдат и ще се поклонят пред теб, Господи, и ще прославят името ти защото си велики вършиш чудесни неща. Само ти си Бог. Научи ме, Господи, на пътя си и ще ходи в истината ти. Дай ми да се страхувам от името ти с нераздвоено сърце. Ще те хваля, Господи Боже мой, от все сърце и ще славя името ти до века. Защото голяма е Твоята милост към мен и Ти си избавил душата ми от най-дълбоката преизподня. Боже, горделивите се надигнаха против мен и тълпата на насилниците поиска душата ми и не поставиха те пред себе си. Но Господи, Ти си Бог много милостив и благодатен, дълготърпелив и изобилства с милост и вярност. Обърни се към мен и се смили над мен, дай силата си на слугата си и избави си на наслугинята си. Покажи ми знак на благоволението си, за да го видят нези, които ме мразят и да се посрамят за това, че Ти, Господи, си ми помогнал и си ме утешил. Амин. Нека да чуем и отказ от Евангелието според Матей 6 глава от 25 до 34 стих. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си. Какво ще едете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли живота повече от храна и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират. И пак небесният ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може да се грижи за себе си, сгрижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии, как растат, не се трудят, нито предат, но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така не се безпокойте и не казвайте какво ще едем или какво ще пием или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците. Понеже Небесният Ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото Царство и Неговата правда и всичко това ще Ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си. Достатъчно е на всеки ден Неговата злоба. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден, понеделник, 5 юли. Преди няколко месеца ми се случи нещо, което за някого може да е незначително, но за мен беше особено важно. Наближаваше рождения ден на моя близка приятелка и аз мислих какво да й подаря този път. Свързваше ни 50 годишно приятелство и си бяхме подарявали какво ли не един ден, минавайки през център на града, видях на една витрина оригинален и практичен сувенир. Казах си, ето това е хубав подарък за моята приятелка, но бързах и реших да го купя в друг ден. Когато се върнах на мястото, магазина го нямаше. Обикалях с дни, но не го откривах. Явно се бях заблудила, рождение ден наближаваше. Замислих си за друг подарък, но не можех да избера. Сувенира не ми излизаше от ума. Реших пак да потърся магазина и се помолих. Милостиви Господи, помогни ми да разреша проблема, за ведиме до онзи магазин. Отидох в същия район, но този път слязох малко по-надолу по една от улиците. Изведнъж погледа ми се спря на онази ветрина. Тя сякаш ми се усмихваше с красивите сувенири, а знаех, че всъщност Бог ми се усмихва, докато ми помага. Купих така желания подарък и от сърце му благодарих. От тогава си мисля, дали ако го бях помолила по-рано проблемът ми щеше да се разреши по-бързо, без безумни обиколки. Но това знае само Бог. Боже ти знаеш всичките ни мисли, благодаря ти, че чуваш и отговаряш на молитвите ни. Благодаря ти за всичко необходимо, което ни даваш и за всичко ненужно, от което ни лишаваш. Амин. А мисълта за деня е, Бог решава дали да отговори на молитвите ни според нашите нужди и според подходящия момент. Нека да се помолим. Милостиви и праведни Господи, ние Ти благодарим, че Ти си винаги с нас и ни помагаш дори в малките и незначителни неща, които ни безпокоят и които отнемат нашия мир. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за това, че ни придружаваш всеки ден, че ни придружаваш при всякакви трудности и изпитания и ни помагаш да ги преодоляваме. Бъди с нас и през този ден. Всичко това молим в името на Отца Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.